В емисията ще видите. Очните прегледи задължителни и при най-малките. До края на ноември продължава кампанията за поставяне на силанти при децата. Утре е Димитров ден, Айтос празнува. Добър вечер, ви гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. Профилактичните прегледи при специалист-офталмолог трябва да са още в най-ранна детска възраст. Добре е това да стане още при навършването на една година. Причината е, че колкото по-рано бъде открито заболяване, толкова по-лесно то може да се лекува. В момента при децата все повече се наблюдава така нареченото мързаливо око. То представлява намалено зрение на едното или на двете очи, което се развива без да се открие аномалия в зрителната система. Децата не винаги се оплакват. Понякога това минава безсимптомно и е изключително важно личните лекари и ние офталмолози да насочваме активно родителите към търсене активно на проблем. Съветът на специалистите е първият профилактичен преглед да бъде на годинка, след това на 3 и на 6. Задължителното посещение при специалист-офталмолог на тази възраст е повече от препоръчително, тъй като не винаги родителите могат сами да открият, че детето има проблеми. Най-лесно е, когато едното око криви. Тогава е видимо, родителите веднага се насочват, те са стриктни към това нещо. Трудно е, когато имаме примерно рефракционен проблем. Едното око е с голям диоптър, другото е с нормален. Детето се справя в ежедневието и не дава никакви признаци на това, че има проблем. Точно за това профилактичните прегледи са изключително важни. Ранното откриване на мързеливото око дава възможности за успешното му лекуване. Шансовете това да стане до 8-9 годишна възраст са много по-големи, отколкото на по-късна възраст. Да стигнем до изключително добър резултат. След това вече ние сме след събитията. След това е малко кауза пардуп. Трудно. В момента в бургаските детски градини тече профилактична кампания за детското зрение. Очаква се тази учебна година над 1800 деца да преминат прегледи именно за мързеливо око. Близо 20 000 деца ще бъдат обхванати в страната тази година по време на кампанията за поставяне на силанти. За пореден път родители имат възможността безплатно да се консултират и да се възползват от манипулацията. До сега в рамките на Националната програма за опазване на оралното здраве при децата до 18 години силанти са били поставени на 130 000 деца в страната. Тази годишната кампания ще продължи до края на ноември. Манипулацията по поставяне на силанти е безболезнена и цели опазване оралното здраве. Това е една от най-успешните програми на Министерството на здравеопазването и ще бъде удължена с още 5 години. 16-та стоматолози от Бургаска област се включват в тази годишната кампания за силанизация на детските зъби. Партньори са Здравната инспекция и училищата. Кабинетите ще работят при спазване на всички мерки за безопасност. Повече информация може да намерите на изписаната на екрана интернет страница. Държавната пенсия ще бъде намалявана с по-малко от 10% за хората, които ще взимат и втора пенсия от частен универсален пенсионен фонд. Това каза социалният министър Деница Сачева. Държавната пенсия няма да бъде намалявана за трудовият стаж на хората за периода до 2002 година. Тъй като до тогава нямаше частни пенсионни фондове и всички осигуровки влизаха в държавното обществено осигуряване. Ще бъдат определени и други периоди след 2002, за които държавната пенсия също няма да бъде намалявана. Това са, например, периодите на майчинство и временна неработоспособност. Причината за това е, че в тези периоди не влизат пари в частните фондове. В момента законът предвижда държавните пенсии на хората, които ще взимат и втора пенсия, да бъдат намалявани с около 20%. Ако текстовете в закона ни бъдат променени, може да се окаже, че много хора, които ще получават две пенсии, реално ще взимат по-малко, отколкото ако получават само една държавна.
С готвените промени обаче намалението на държавната пенсия ще бъде с по-малко от 10%. Изненада очаква родителите в бюджет 2021 година, показва внимателно оглеждане в законовите промени, които се прокарват с него. Детските надбавки ще са за всички деца, но само една година. След края на 2021 година отново се връща условието те да се дават на семейства с доход под определена граница. Внушението, че детските добавки ще бъдат универсални за всички, дойде от няколко изказвания на социалния министър Деница Сачева, по думите на която всяко българско дете има равни права по отношение на детските добавки. В интервю тя заяви, че трябва да има поне една социална помощ, която да бъде за всички, защото българските деца са с равни права и всяко българско дете трябва да се чувства достоен гражданин на тази страна. Сега излиза, че децата ще се чувстват достойни граждани само 12 месеца. Изненадата със срока на действие на универсалната добавка е заложена в параграф 10 на законопроекта за бюджета. Според член 4 от Закона за семейни помощи за деца, който изисква доказване на доходи, отпада само за периода 1 януари – 31 декември до година. За разлика от тях, по доходният критерий отпада окончателно само за еднократната помощ за първокласници и осмокласници, която от следващата година се увеличава от 250 на 300 лева. Издание на Конституцията на Княжество България от 1908 година е част от фонда на Бургаската регионална библиотека Пейо Яворов. Тя е поместена в Международния търговски индустриален алманах. Той представлява една колекция от юридическа, икономическа и статистическа информация от началото на 20 век. Международният търговски индустриален алманах регионалната библиотека получава като дарение от бургазлийката Елена Петрова. Това е наследство от нейните прародители. Ще излъжа да ли говоря за прадядо, но е от нейните прародители и тя ги е съхранила перфектно и за нас е безкрайна чест това, че тези книги попадат в библиотеката. Книгата, която от времето на управлението на Фердинанд I съдържа изключително ценна за онова време информация. В тази книга се съдържа информация както за България като цяло, така и персонално за всеки един град, включая и град Бургас, в който подробно е описано брой жители, забележителни места, кои са били съответно работещите по това време. Визирам конкретно юридически кантори, лекарски кабинети, от цялото индустриално производство, което е имало през този период. От поместената в алманаха информация за Бургас става ясно, че тук са се организирали годишни панаири на едър и дребен добитък. Споменава се какъв е основният поминък по онова време, а именно скотовътство и лозарство. Говори се и за Акве Калиде и за богатството от минералните извори край Бургас. На 3 км от Бургас край шосето на Айтос. В средните векове е имало град Терма или Термополис. Споменава се за този град, че има най-хубавите топли бани в целия свят. Има неща, с които наистина може да се гордеем. В алманаха е поместена и Конституцията на Княжество България, както и Берлинският договор. Всеки, за който историята на България през този период, по време на княжеството, представлява интерес, може да се докосне до нея. Хубавото, то е забележителното, то не е хубаво, е буквално впечатляващо това, че текстът е написан както на български, така и на френски, тъй като френски език е бил един от най-говоримите езици след българския в тази държава. Това не са единствените ценни книги, до които бургазлии могат да се докоснат. Библиотеката в Бургас разполага с изключително богат фонд. Там се съхраняват енциклопедии на почти 200 години. Изпълнителният директор на пристанище Бургас Диан Димов получи карта на Македония и Одринския вилает от 1902 година. Тя показва изключителното значение на Черноморското пристанище за Балканите и Средиземноморието.
Картата на Македония и Одринският велеет от 1902 година представлява дигитална възстановка в мащаб 1 към 500 000, като на нея са запазени сведения за селищата и мрежата на българските имена на изчезналите села в Македония, Тракия и Странджанското крайбрежие, съществували преди да настъпят големите принудителни изселвания след Илинденско-Преображенското въстание, както и войните в началото на 20 век. Оригиналът се съхранява в Националната библиотека Свети Свети Кирил и Методий в София. Картата показва геополитическото значение на откритото през 1903 година Бургаско пристанище и значението му за планината, която започва от Форос, за да завърши при Тракийският Босфор. Сградата на териториалната дирекция на НАП в Бургас става енергийно ефективна. Тя ще претърпи мащабна реконструкция, която ще подобри нейната функционалност. С въвеждането на мерките за енергийна ефективност ще бъдат постигнати няколко важни резултата. Ремонтните дейности предвиждат цялостна подмяна на окачената фасада на сградата и пълна рехабилитация на покрива. Осветлението също ще бъде подновено с нови енергоспестяващи лампи. Системите за отопление, охлаждане и вентилация също ще са реновирани. За повишаването на енергийната ефективност е предвидено инсталиране на система за намаляване потреблението на ток, включително и чрез фотоволтаични панели за собствени нужди. Наред с подобряването на енергийната ефективност в сградата, в проекта за нейната реконструкция е предвидено тя да бъде с по-високо ниво на сигурност и достъпност. Проектът за реконструкция на сградата се финансира по оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година и се реализира с подкрепата на Община Бургас. Мобилните оператори ще ни предупреждават с текстово съобщение при случай на природно бедствие, терористично нападение или други сериозни извънредни ситуации. Срокът за въвеждане на системите за предупреждение на населението е до средата на 2021 година. Към момента при бедствия и аварии ни известяват чрез сирени. Чрез съобщения на телефона хората ще бъдат известявани по-бързо и по-сигурно. При обаждане до единния европейски номер за спешни повиквания 112, мобилните оператори ще предоставят и информация за местоположението на потребителя на най-подходящия център за приемане на спешни повиквания. Предвиждат още промените. Това ще се случва автоматично. Чрез промените в закона ще се удължи срока за разрешаване за ползване на радиочастотен спектър от телекомите чрез наземна мрежа от 15 на 20 години. Промените включват и мерки за насърчаване на конкуренцията и за стимулиране на инвестициите в мрежи с много голям капацитет. Няма умишлено ограничаване на тестването на шофьори за дрога, дори напротив, правят се повече тестове. Това стана ясно от думите на вътрешния министър Христо Терзийски. Целенасочена политика на МВР е ограничаване на пътния травматизъм, увери Терзийски и посочи, че осезаемо се увеличават тестовете за дрога. Годишно над 30 акции за пътна безопасност провежда пътна полиция. Миналата година са закупени 9010 тестови касети. В октомври тази година са закупени 28 191 тестови касети. За следващата година ще бъдат поръчани общо 44 000 тестови касети. Утре е Димитров ден. Димитров ден е и ден на град Айтос. Богата празнична програма е организирала общината по случай празника на града. С литийно шествие, с иконата на Свети Димитър и концерти Айтос ще отбележи празника на града 26 октомври Димитров ден. Както всяка година, така и тази общината е подготвила богата програма за жителите и гостите на града. Честванията започват в 9 часа в храм Свети Димитър Солунски с празнична света литургия. След това продължават с литийно шествие до площад Свобода, където ще се състои тържествено откриване на празника. Там ще бъде направени водосвета за здраве и благоденствие. Два концерта от 11 и 18 часа е подготвила община Айтос. Първият е с участието на народните певици Сестри Диневи, а вторият с участието на група ГРАС. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.